Индомикс, смях и ирония, бита разбита. Пак говориш глупости, а кой те е питал? Кой те е питал, брат, кой те е питал? Думата ти духа е вече изтритал. Кой те е питал, кой те е питал? Ивана, без теб нищо няма смисъл. Чувам те, виждам те, гледаш ме странно. Аз правя шоу, фристайл, гранде, луда комбинация. Римите са спринт, креативната буря върти като винт. Семейството тук няма лимит, ако търсиш смисъл. Кой те е питал, кой те е питал? Кой те е питал? Кой те е питал? Кой те е питал, брат? Кой те е питал? Кой те е питал? Ивана е искра, няма имитация. Флото е хаос плюс малка провокация. Кой те е питал, бе? Кой те е питал? Давай микрофона, пита и изпитам. Кой те е питал? Дали има смисъл? Живота е хаос, а не механизъм. Ивана е светъл и чист оптимизъм. Говори със смяха, мълчи с реализъм. Ивана, днес с теб се чувствам различно. Готино, приятно и всичко е отлично. Ивана, Ивана. Виж, до теб сами се смея. Просто с теб е лесно да живея. Казвам го с любов и не отричам. Лесно е да те обичам. Кой те е